Добре дошли на всички в Китай. Ченду е едно от най-уникалните места в Китай, град в който традициите, храната и модерният ритъм живеят в перфектна хармония. Тук ще видите най-известните гигантски панди, исторически квартали като Куанджай Ейлис и Чинди Стрит, тихи будистки храмове като Уеншу Monastery и красиви вечерни гледки около Ancient Covered Bridge. Ченду е град на бавния живот, чайни къщи, паркове, хора, които танцуват и пеят навън и кухня, която е легендарна със своя огнен сичуански вкус. А вечер модерните зони като Тайколи и Чунгси Роуд показват другата страна на града. Светлини, магазини, изкуство и атмосфера, която е едновременно спокойна и вдъхновяваща. Ако планирате пътуване до Китай, Ченду е едно от най-добрите места да започнете. Линк към пълното ни видео в YouTube, както и към изчерпателния пътеводител в нашия уебсайт, ще намерите в коментарите под това видео. Ще се радвам да ни последвате тук и в другите социални мрежи. Навсякъде ще ни откриете като Лила Грин.